здравейте на всички, аз съм Стайл Плей, тук The Play. Да. И това е следващия епизод от Red Survival. В този епизод ще правим и ферма за крави. За крави и за овце. Имаме ли уид? Уид, да, имаме. Имаме. О, ясно. Той изгрял слънце, бе. Йос. Нали, къде мислиш да я направим? Ала да видим къде да я направим. Не знам, аз взех два диаманта и... Я чакай малко. Е, тук ще бъде ли яко до Enchanting Table да я направим? Е, къде? Не знам, не сега ще кажа. Само да хората знаят, че взех двата диаманта от честа и направих меч, който също ще е за гостите. Марк. Сапли. Ще направя една лопата за гости. Да, и от диамантите. Да. Забрахте да кажете, че аз съм така. Не видим глас. Никой не го е чул. Бах ти. То се угладнява през 5 секунди, брат. Така. Ай, бах ти газара. Ето, намерих място за фермата. Къде? Ето е тука. Че е дапна малко аз. Чай да телепортирам. Имам де храна. Колко бучета? Колко ми ядеш? 5. 5 бучета? Какво 5? Колко бучета ти липсват? 2. Еми той на мен е 2. Аз пак ще угодня, така че. Еми ти аз имам, ето ти. Къде? 3 са вече. Ето има. А, ето тука ще е яко. Къде? Ето е тука. Ето е тука. Окей. Ммм, аз взема опата за малко да изчистя. Окей, някой досадник ми пише по скайп. О ма гъбе. Някой досадник ми скайп. Аз се направих на отпочиващ. Ай. Всяки тази човека ще почна да пишат. Особено униз. Ти ги знаеш кои. От кой чат. Не го споменавай. Ла, защо не го споменавам? Те, не го споменавай. Защо? Така. Не, хубаво. Ще го спомена пак. Няма го спомениш. Аре бе, майка ти лак да е ба. Шибан лак. Еми, бах ти тъпия крафтбукица, рър. Той ще ти е на крафтбуките. Еми, няма аз. Позре епизода, пак аз ще направя сервер. Няма. Окей. Така е супер. Не, нали? Това сменя, че под сорта снимам с известни, като някои лайнарчета, не снимам. Просто всички спът. Късно е. 10 часа, човек. Ей, кой да ги направи, бе, човек? Аз писах, то никой не ми отговаря. В принцип с The Play си говорим и той ми е най-добър приятел, затова снимам с него. И още един човек ми е най-добър приятел, той си знае кой. Кридил е ново. Шибан крафтинг тейбъл. Бари бе, толкова ще издържим сега. Няма да издържим. Държим. Няма, омага, няма ти никакви руди. Омага, кол няма в тая къща. Кол няма, къца на втория етаж. Няма един чест. Има. Я ви, ако става тук така. 7 диаманта. Охо, я ли, ако става тук бе. Гледай колко кол. Гледай. Той айрън и голд не опечен. Аз вземам да правя нещата за гости, смисъл айтем за гости. Е, за мен? Е, ти имаш там диаманти 4 и долу има още един. Долу има една даймонд пикакс. Окей, ето па почка пиша тия. Бах ти и мангалите. Шибанче! Аре бе, всяка ми каза, се е замо отвори са. Аре бе, отвори са бе. Как ма сушка? Се слушаш тъй батко си, откъртя глота. Къде бих чезал кривото, бе? Марк, да ги поздравя с малко бибокс. Аре, поздрав за всички, които гледат. Това беше един епично як битбокс. Аре, бе. Майка ти да е. Аре, поздрав. Ебах ти лага. В сервера писал ли си зомбита? Да. Е, не брат. Написвам, ще играя. Сега.
си направя една брадвичка. Леко така. Е, бас си лага. Да, да хосна, бе. Няма да хосваш. Човек, виж как лаги. Аба, аре, бе, ще издържим. Какво ще издържим? Гля, аз умирам. Зомби след 2 часа умира. Нищо. Нищо. Бас е нищото. Да. Уху. Е, да, аз нямам меч. Имам 2 стикс. Какъв меч? Диамантен? Да. Имаш 4 диаманта. Е, аз си направих лопатка и такос. Брадва. Не, и за кой ти брадва? Де я знам. Ти си по-добре меж да си беше направил. Да. Чуй, това нагоре ще останеш с... Чай, бе, тук нещо няма. Аре, звей да спим. Е, са. Чай, че тук се трепя с някой мангар. Че ме бият и не ме оставят. Чай, аз си начинам на хляб, че аз си... Ай, малко, ай, малко да убим сам за левел. А? Малко така да побим за левел. За клас нямам меч, аре, звей. Е, сега да чакай, че им заби. Знам, че заби, аз нямам хляба от половин час вече. Не. Не бах ти яден. Това е, аз съм легнал, чакам те. Да. А, шит. Аре. Чай се свърм куците. Да, родин, виж. Ома ги даваш, бе, омага. Хайде, давай. Аре, бе. Абе, не бъд разни, бе, ще ти забия някой. Серго, качвам се върху него и ям пържола. И къде аз, много лесно ми да станам то, както има PvP, да ти забия някой. Е, PvP ли има? Да. Да, че ти даде един меч. Е, отка, бе. Няма PvP. Не, лагнал, бе. Ох! О, мъга, бе! Ако ме убиш... Още се пише. На колко ти си? На две сърца съм. Чуски, имаш този енчантинг меч, бе? Ето, що го енчантнах? О, давай, че верно имаш леви отпреди. Аре, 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 отим сега. Ети, уит. Давай тук. Къде си, бе? Мала първо да го да оправим тук. Да направим и по... Трябваше през вечерта, холи. Мала тим през вечерта. О, гледай ги, гледай ги тез. А тим през вечерта пък е ти и сега очистим месо. Крипър! Омага! Омага! Видя ли какво пусна зомбито, бе? Айрон меч, дай го на мене. О, за първи път. О. Всичко ми... Ей! На майки ти тупши, ман, лак. Не бах ти. Аре, първо да направим основата. Къде сега ще бъде? Да разчистим малко. Да, гледах, че педарото ни пара. Да, захосна. Не бах ти. Твоята брадвишка. Аре, бе. Хубаво, че на лопата не се падна до такъв голям енчант. Енчант е умерен добър, умерен добър. Ипшън си 2, форчен 1. Супер си е даже. Защото мразя бързите лопати. Да. Това бива, ама не мога да се играй. И Серго, намали си музиката от 4. Аре де, слез долу. Ти виждаш ли в момента какво правя? Виждаш ли в момента какво правя, ти питам? Не. Да, едно ни достигне, едно ни достигна. Какво правиш там, бе? Ими основата правя, какво правя? Е, омага ли ще го правим на отгоре, бе? Омага, бе. Ма така е така, с долу част взема малко дърта. Така е така. Ще го правим горе. Ко долу, с тия цигански номера. Къде е дупката, бе? Я. Къде е? Какво правиш, бе? Ето тук, виж, ето тук, ето тук, ето това, виж колко място има. Да, точно. Супер готи. Не, чакай, не. Сега от какво ще направим? Чакай малко, е така. Е така. Също ще направим своето пък вечерта. Аз съм и Бон Мил, сега ще направя и ще стане всичко. Пък е по-хубаво вечерта да отим, защото там аз бим малко за левел. То левел ни трябва. Например, виж, на мен ми трябва, защото трябва чакна още едно нещо от хората, деца гостите. Например, ти ще ги влачиш, т.е. ще ги дърпаш към нате. Това на мен е по-литрената работа. Е, аз ще защитавам. Ей, дейте, бодигард. Аз съм дефендър. Не, дейте. Айм дефендър. Аре, дей, дай да почнем сега. Ме, те виждаш ли ма какво правя? Да, разчистваш. Виждаш ли ма какво правя, те питам. Еми тук аз. Ей, какво това са? Айди, дай. Охо. Цветен ти ли падна? А не, ябък. Не, ще до. Защи се малко. Що стоиш на едно място? Стоиш на едно място.
Докато се намериш опасно. Не мисля, че е нужно повече. Да, не е нужно повече, ама нали така. Бау. Така. Омага. А, вижте какво. А, what the fuck? Я пас в робака. Аз бях в къщата. Омага. Някакъв го... What the fuck, не мога вляза. Омага, не мога вляза. Серго, не говори за GTA 4, чули ма. Аз не за това. Ама не ми се оправдавай, чули. Айде. Да. Моля. Моля. Я се оправдам. Фак. Това пъти до второто ми издържах. Какви слабчета, бе? Нещо скиловете ме... Какви слаба, бе? Та бе, гледай ма какво ще правя, бе. И ти ли ще я правиш? Тук ли ще бъде, бе? Ма как... Да, бе, аз за това говорех. Ама къде са походната бъдрака, но за другите работи ще ги правим? Е, омага, ще разчисти насам, бе. Ще разчисти насам и натам, по-точно натам. Е, знаеш ли да бъде яка латипка, къде ето тук? Е, тук. Виж, точно до фермата. Виж, чакай да обрека бас на луна. Та, кирка бас, колко хора използваха? И още е не замряла. Той ни трябва много голяма. Само това, който е използвал не много бях аз. С купането. Че аз да взема язът мам, няма само да ми вършиш тук къде. Той всяко стане. Така? Гей са. Значи. Чай са. И върху тези да слоя мини оградки ще бъде готино. Две не. Върху тях ще има стъкла. Такива ли? Е дай на мен слагам де. Ще няма... Пускай тук. Ако разбера колко съм ти хвърлил ще е добре. Аре бе. Давай. Айди бе. Свърших. Да. О, ябълка. Фъглите, айде ти служи. Нали си дарох? Дал бе, а, да, дал, дал ми. Дарох ти. Фъглите, ще има кабасон. Фъгълни дей. Спокойно бе. Омага, тука не трябваш. Зареш. Чуп. Е, бас бърза тоя лопата. Яко пре. Ана болна. Да. И сега? Какво правим? Я направи още и таки аз. Аз кабал съм слабо, да. Добре. Не знам къде ще ги мъкнем унес. Май няма да е нужен покрив, ако не мога да се направя стълбичка и да се качат. Няма камълстон, толкова жил скил. Е, в честа. Виж, няма камълстон. Няма камълстон. Ти, луд ли си, бе? Омага има 6. Омага! Да тука знаеш колко работи има, ето ге, кирка. Еса, еса. Добре, чакай! О, ееа, епично нещо. Но... Ще направя слабчета. Да, 12. Аз взема скирката, следва долфра, виначе направо, няма да занимавам с глупости. Той имаш едно нещо като... Ема го ищи. Не бе, копеле. Я, охо. Зими. Айде. И тук. Аре бе. И тъй бей бренч манинг. Омага, бе! Тук съм. Аз и баща ми, знаеш какво викахме майка ми? Що? И ми влиза в стаята ми с гръми, трясък, вече пъста на голяма работа, не мога да мерят маймуското на компютъра. В смисъл, баща ми сменил... Бля... Клавиатурата на лаптопа и сега. Не мога да... Аз с гръми, трясък... Аз стигна до бренч, да, аз стигна до майншафта. Не биш това цялта, де. Сега дома...
Я думаю, что меня убьет, как не по какой ММСку то. Марки? Тя я собрах по места кабовстон. И я с себе снимам покерфейс. И такой майран. Ого. А мы с себе снимам доста кабовстон. Это какой мне каза? Что у тебя хватает? Да. Сейчас я две боксы сочу, какую я кофе взял. Сезам, а така. Он... Сам убихся. Я вам вижу, как стану фермата. Сол сексапил. Сексапил? Так ему 12. Ебах ти. О, магаве! Чакай! Кома? Нищо. Омага, аре, свърши ка ми на мене. Е, бах ти нишко! Еми, омага, на животните не ми трябва повече. Това е супер даже. Много уютно стана. Аз съм... Искам, аз ще видя тука. Ело. Ти. Ела, тук сега направим нещо. А? Лайка, бос. О? Супер. Цветенцата са за мене обаче. Цветенцата са за мене. Айди. Кво правиш, бе? О, супер. Амага. Кво е това, бе? Убей се как ще го направя. Но ми трябва тощи. Е, от... Чакай малко. Стане много готин обаче. Чеката гледам. Тръгнал да прави самичък всичко. Ей, свиш. О, гледам. И така пътечката от кабълстон да я направим. Просто тук що ми дойдоха идеи и почнах като тут да правя всичко. Точно стана. Да и отгоре да сложи... Да, сванах. Охо, чакай, още една идея ми хрумна. Етка, виж. Да. Чай, сака, ще взема дърво, бе. Колко? Аз си имам. Ще имам със. Охо, супер, виж. А, обати ютното. А, торчове сложим. Ето... Вътре тъмница, братле. Тия стъкла тука ги махам аз. Не, ще сложим торчове. Така. А, защо? Сложим торчове на тяхно място. Няма осветление, братле. Ти имаш топка. Имаш торчове. Ма запори! Аз нямам торчове си, сега за зелени. Ти имаш торчове. Аз към... Аз като се преглеждах... На това епизодите. Нали преди да ги качвам, ги преглеждам как са станали и в минали епизоди към нямам торчове, но ни сме имали някакъв към половин стак торчове. Кои се отвори честа, ще го щупа. Сезам, отвори се. Винаги има суша обаче, като му кажа така. Не, точно винаги точно тега сте лъква и мина лъга. Аз взех торчове. Всичко ако е лък. Взех два честа. Отпред ще сложим да се пъха вълната там. Не пъхниш! Сатури. О, не си идиоти, паше излядат, ей! Нещо какво е готино сме го направили. Много готино. Мено макив как стана обаче е тая ферма. Ти, аре, но ще ахуем. Супер стана, значи. Тука, виж честовете и от друга стрема чест. И просто не бат тъпто. И точно така мога се сложи. Просто не бат тъпто. А? Базикам се, бе. О, добре. Типа, ако ми кажа дума. О, мега. Я... Кво стана, бе? Иди ми изчезна другия сапника. Виж. Е, тук е своим трап. Трап дора е тук. Не става аз. А, да, верно. Чакай, аз имам себе си. О, мега. Хрем ще... Много лаги.
Трапдоровете ми изчезнаха. И ще направим нови. Какво става, бе, баси жестокия лак? Няма лак. Аха, у мене са, у мене. А така. Торчове им дай. Дай и отвътре служи. Ела отвътре служи. Може. Топа във ъглите е бати тъмницата. Аре бе. Ще свикнат, ще свикнат. Опа. Чакай. Е така няма най-симетрично. И... Нищо, ай. Пак е яко. Ай. Ай ще стана още. Зели уид. Е ти 15, ела. Бърз. Ама на мен ми дай, само за тебе. Идвай. Бе не ми трябва, идвай. Чакай малко. Че е сяпна една яблока. Ай да сцепим направо пък. Окей, аз слой един трапдор, тук ще ми трябва. Идвай тука. Що? Ще ми трябва. Ана бе, къде си? И ще взема малко за изпът. Да, оп. Ей, соптифайн, глей. Глей, лага само какво прави. 50 часа имаме едно нещо. Фейспалм. Хайди. Толкова ще ни стигнат. Дай на светлото да... Да не бе, не съм напоготен. Ти ще избият, бе, човек. Бе как ще ги... Ти не мога да бият овцете или там коче. Аз просто... Аз... Виж, ти ги вземаш, превичаш ги пак. Точно ти забравя се спамват на едно зомбита, брат. Да, знам, те се спамват, ама те не могат да бият животните. То точно затова аз мога да се защитам и без това дигам левел. Гледай там какво става. Два крипъра, бах ти тъп. Ела бе. Спокойно бе, спокойно ето ма. Аз съм пред тебе. Къде само след бе. Е, пред теб съм. Омага. Но от забил сервер човек. Друг път като ти кам да охос, аз да охос, ето ме. Е, с кокала ще ги биеш? Глей са. Да, тръгнал съм скоро да ги бия. На два удара съм. Глобочен ли сте? Човек, супер е тук така тъмно. Спокойно. Спокойно. Тук има прасе. Има. Омага, как не трябва това е. Бах ти, ако ти трябва, то сме пиши. Ако не мерим. Е, бах ти. Абе, другата крава? Да, бе. Аре, бе. Аре, ма. Аз ще избия тези ден. Аре, следвай ти, ма. Сега знаеш какво ще бъде, бе. О, ма гъ, бе, те си направиха едно. Малко кралец. Аре, следвай ти, ма, бе. Гледай, брат. Не, сега няма да следва, защото ги кръстос. Аре, е, бах ти лага. О, ма гъ, бе. Той един ми каза, че ми лагва, защото е за много хора. Аре, следвай ти. Е, да, и кокошката дойде след нас. Я с тя. Аре, кокошки. И сам да ги избиеш. Аз ще смете я ги очиствам като световно. Сам някой да се докопа до мене. Еми... Е, аз имам и меч. Виж ме. Аре, бе. По-бавно, по-бавно, бе. Еми, ти много бързо вариш, ти не знаеш как ги дръпнеш. Еми, няма да дойдат, ако се нервираш, че като не знаеш как. Еми, тогава ще обягаш, като не знаеш как. Като знаеш как. Аре, бе. Кучетата са по-лесни. Мене... Натофа. Та знам, че не така е. По-бавно, бавно се вари. Аз така го стигнал къщата. Знам, че така се прави. Ами така се прави. Аре, стига бе, човек. Казах ти, че сте. И виж какво стана, тие спряха. Хайде бе. Ами сега ще продължат. Аз ти казах. Мари бе. Да, рък, ама рък, друг път. Ай, тръгнаха. Не се разсеява, е кокошката. Бавно. Ама кокошката искам също, бе. После ще я вземем пак. Съвръщаме. Ох, човек. Не се занимай се. Аз тиках нещо, аре два има. Аре. Сега пак тя не идват. Ако... Аре... Нямаш нерви за тая работа.
сяда панато в дута. Ей, гледай, тут тупата кошка панал в дута. Гледай, гледай, аз пак... Аре, бе. Аре, ма. Аре, ма. Аре. Айди, де. Айди, живе, бастун. Закривам се. Ще ги читна. Нямаш нерви за тази работа. Ей, тая кокошка па сега не гледа. Аре, ма мършо. Нямам нерви, брат. Тука съм, за тебе съм. Проста ли си? О, ма гъл, сега съм на кактус. Сега се избудат всички. Да, справя по една крачка. Аре, бе. Е, в синхрон се движат. Ей! Аби! Ти пива. Ам сега път, докато зим кога гаш флятис. Аба гидай, бе! Чум на мандриха. Гидай, бе! Диша! Гидай, гей! О, ма гъл! Аз така ще ги килна. Малко ми остава да ги килна. Къде тръгна, бе? О, ма гъл, бе! Тука, тука. Айде. Скелети и крипър зад мене. Аре, бе, човек! Идвам. Идвам, бе. Къде бия крипър? Къде бия скелет? Тъс пак тръна на някъде, то пак идва на напада. Той идва за мен. О, зайби, човек, ето го крипъра идва. Аз го пръснах. Бах ти тъпата идея. Ето и той гръмна и уби кравата. Еми нима и бе. Аре, бе. Кво? Аре, физей. Ти кът, не знаеш как ги водиш, аз съм виновен. Твоята идея не беше добра. Няма значение в кое време е. Нима да можеш да го чит. Благороден е чита. Благороден. Аз си иха бе нервите аз. Благороден чит. Бяха две крави и една кокошка. Читни ги с точност. И това беше една кокошка. Овце. Никой не може. Много малко хора имат нерви да ги влачат така. Те ги прецакаха още повече животните. Турките животинки. Тебе по кой да пита? Моля. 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 А, сега вече всичко. Окей. Ти къде тръгна да излизаш, бе? Майко, но... Не, овцата! Аз къде? Зомбитата много експи дават. На хард? На хард. Мхм. След третото моля сигурно ще има някакъв бонус. Заиграв с бонус. Ама ти... Ти не можеш да издържиш тогава. Аре, сега обира фермата. Да. Трябва да гледам лауктру. Втория ли? Той човек отгонява за 5 секунди. Дънджън! Дънджън! Не намерих. Не, на карта се личат дънджените как са, но това не беше. Омага, пак се стъмна. What the fuck? А, точно зад къщата има овца. Трябват ни овце. Разноцветна вълна. Дай ми жито. Омага, трябва да... Омага, кокошката, защо не е вътре в къщата? Кокошката не е вътре в къщата. Омага... Клиям са тако с нещо. Омага, трябва ми... Едно експи. Експи едно. А, е, даже не ми стигна. Експи едно. А, 22. Най-сетне. Набоди ли са? Какво правиш тука, бе? Я не заслужава да живей. Ще бега тази...
Така, нека не чакнем братвата. И сега хора, сега ще ви кажа какво се падна, да трябва съм 30. Да, ебахте те шака. Я ето, ето. О, супер, супер енчант се падна за братвата. Ефишенс 3. Ява виж. Муцка е. Оцвети овцете. Тук е пейнула. Вот. Нали като е бомбил, западнаха таки. О, я ще ще направим много акцият. Гледай как се възикат тук. Така. Обаче... Да, стой, сега ще дойде да направя една. Аз се чета пак кокошката, тази дет ми избяга. Само бяга ти с кокошки. Ма тя как избяга, бе? Не знам. Къде е? Чикам. Сега ще направим най-яките цветове. Ти ги направи симпо цветовете, които са супер тъпи. Може да направим, виж сега, ще направя един цвят аз. Чакай, аз ще направя един цвят, защото аз знам как го правя този цвят, спокойно не съм мога. Хоп, аз направих оранжев. Аз направих вече. Аз... Ти оранжев, аз светло съм. Николко все. Е, дай при да приотим още. Ще мах червената. Не бе, не бе, аз направо ще... Аз нали така зад къщата има една? Таковам да се ебат. Дали ми е това? Еба си устата, не ми даде да изляза. Телепъркам се от тя. О, мага, виж къде, откъде излят кокошките? Кокошки. Видя ли я, бе? Прей врата бързо. Тарикат. Виж къде излизат, бе. Ами, напрей ти. Нямам дърво. Напрей ти. Чекам. Чекам. Аре, връщай се, бе. Не баси тарикатите. Дръж. Дръж. Къде? Хвърлих тя. Е, имаш ли в себе си? В себе ти. У тебе. Чекай, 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 дай, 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 дай. Аре, да видим сега как ще излиш. Тя от другата избява нас. Ебах ти... Залаги. What the fuck? Айде... Ти стана без другарчи. Готов. Сега виж как ще направим малкото. Гледай малкото сега, сега ще направим много интересен цвят. Ела, блес. Виж. Цък. Лико яко. И тя взема айран да ги встрижа. Аре бе, бах ти лага. Сиш ми на едно бе. О. О, фермата за дини и за тикви е станала много яка. By the way. Определен. Ти къде бе, ела тука бе, ела тука бе, къде бягаш? Аре идвай. Щупа главата. Тука съм бе, какво ми се оглиждаш? Аре бе. Аз какво чак да взимам? Аз какво казах? Да ги устрижиш. А, ножица. А, ми и няма да търпя. Айде. Бо, и смачквам. Кокошката, не иска да я прича. Праскам до пераната, айде. Това е то. И хора, айде. Се прибирам в къщата. О, мъка, защо пак малкото го цвети в оранжево, бе? Оранжево, ли? Ме прилагам и така. Да. И както са в зелено, имам ли? Мисляш. Ами аз тук що на... Не, как цветото е грозно. Цвето зелената е по-хубаво. Ама ви сега как ще ги заплаша. Ако вие овце всичките, не слушате това, което аз казвам, ще станете като е тази вълна. И като тази. Къде бе? Къде бе? Е, как се е показала. Кой ме удари? Не знам.
Ома гъве! Нос. Holy shit. Как можа да ме убиш? Ома гъве! Изгубих си левела. Дай ще твой левел. Хвърли. Втори! Е, хвърлих ти нещата. Е, кой левел беш? Рията ми ти. Гиф. Ай се прибирам в къщата. Не. XP, не. XP, pain, опа. Опа. 10. Darkwood, XP, amount player. XP, 10, pain, опа. Кой левелс? Даже няма и първи лео. Първи лео и половина. Атка. Айде прибирай се в къщата. Бързо, бързо, бърди. Сезам и телепорти се. Ста, брат, пак. Ста, заби. Сезам, телепорти се. На 3, 1, 2. Аре бе, телепорти се. Не мога, заби. И хора, това беше всичко от нас за днес. Надявам се ви хареса епичния епизод. Коментирайте и оценявайте. Чао. Чакай, чакай, чакай. Завърших, чакай, чакай, чакай. Не бе, човек, какво го срам? Гледай бе!